Мой гост е Осман Октай, политически анализатор, бивш заместник председател на Движението за права и свободи. Какво става на фона на тази очертаваща се мизерия, избухна този скандал с Българската банка за развитие? Намираме се в ситуация на изключителна криза. Здравна, социална, икономическа. И има огромна тревожност сред населението. Първо за физическо оцеляване, защото от сутрин до вечер властимащите внушават страх. Постоянно говорят за ад, за морги, за трупове и така нататък, и така нататък, и стресират българското общество. От друга страна, от една седмица виждаме опашките пред бюрата за труда. Маса народ остават без доходи. И след 10-ти, числото 10-ти, за първи път пристигат сметките и хората си броят парите, дали ще могат да платят. И те първа това нещо ще се задълбочава тревожността. Примерно, давам един пример. Често споменава Бойко Борисов как около Коледа и Нова година ресторантите, хотелите са пълни. Младите хора вземат малки кредити, смятайки, че до началото на месеца по 100 лева, по 200 лева на месец ще изплатят, за да си изкарат празниците. Сега тези кредити им висят и остават без работа. Сметките, битовите остават. Всичко това поставя населението в изключителна тревожност. В връзка с това, през цялото време всички сме свидетели как наши съседни държави дори в нашия ранг реагират в полза на гражданите, които закъсват. И фирмите, които закъсват. Сега, що се отнася за скандала с Банката за развитие, искам да кажа нещо, което не е масово известно на гражданите. За какво е създадена тази банка за развитие като държавна банка? И тя да помага малки и среден бизнес. В устава и в закона изрично е записано, че тази банка ще обслужва само малкия и средния бизнес. А нейните големи експозиции са към ФСК, към Въпреки, че през годините излизаха публикации от ваши колеги в медиите, че хора като Гергов, хора като Домусчиев, хора като Делян Пеевски вземат 50, 100 милиона, 200 милиона от тази държавна банка. Докато няма никаква яснота дали малки фирми, прохождащи проекти, могат да ползват някакъв кредит оттам. Това е една страна. Подобни банки има във всички държави. Не само източноевропейски, навсякъде, за да подпомогнат прохождащи си бизнес. Спирам до тук. Значи, първото нарушение, върху което извършваше години наред тази банка, че отпускаше на такива олигархи, както ги нарича и Бойко Борисов сега, дето разполагат с Майбахови и така нататък, тази банка държавна ги кредитираше тях. 75 милиона сега по време на кризата звучи по съвсем различен начин. Когато стотици хиляди граждани днеска, тревожни, затворени в къщи, с изострени сетива в депресия и когато се чудят как да вържат двата края и държавата, министъра на финансите и Бойко Борисов от един месец говорят как ще дадат държавни пари, бюджетни пари, пари на хората в тази банка. 700 милиона лева рефинансиране. 700 милиона, за да могат те да гарантират евентуално кредити, които ще получават безлихвени тези, които са закъсали. И много хора казват, добре, аз като нямам доходи, как ще плата този кредит? Изведнъж в контекста на всичко това, за това трябва да се погледне много сериозно, изведнъж гръмва скандал, че някаква групировка, която ще събира тези кредити на хората, които не могат да ги плащат, изведнъж първи е финансиран от тези средства. Така звучи в обществото. Въпреки, че то не е точно така. Тя, да. Всъщност договорът е подписан много преди кризата. Да. Как влияе на хората. Общественото съзнание. Затова ли казвате, че този скандал е по-голям от Перник, значи, и от... Граждан наказва, аз тук трепера за живота си и за оцеляването си,
А те продължават от моите пари да дават на групировките на мафията. Така звучи в публичното пространство. Всъщност, точно това е усетил Бойко Борисов днеска. И вчера. Сутринта, вчера днеска. Намека беше още вчера от Томислав Дончев. Аз го слушах. Той, между другото, морално и неморално, но днеска сутринта, въпреки че журналистите, никой не посмя да зададе този въпрос. Което е страшно падение, но това е друга тема. Не коментирам поведението на журналистите през цялото време на тези... Борисов усети това. Усети и накрая той искаше да се измъкне от този скандал, усещайки грандиозността на този скандал в контекста на това, което... Значи, как звучи? Ще използвам тежка дума. Като мародерство по време на война, по време на изключителна криза. Така звучи в съзнанието, обаче, но в общественото съзнание. Това е декор отпред. Отзад, кой е Мавродиев? Защо той, който така мина между капките при КТБ? И сега, ще ви отговоря на въпроса. Реакцията на Бойко Борисов говори колко много е усетил със своите рефлекси за оцеляване, че те първа като лавина този скандал дори ще стигне до него. Защо? Той си дава ясното съзнание, че през цялото време прави пропаганда, че без негова санкция в тази държава нищо не се случва. Той това казва. Аз раздавам парите, аз разпределям, нали, и така нататък, да не се повтарям. И в един такъв момент той казва, говорих с Горанов. Не знае. И Кара Николов, когото съм извикал тук. И той не знае. Оглежда се, няма го. И той не знае. И сега, вярва ли му някой? Никой не му вярва. Когато всички са убедени, че особено когато министър-председателя се кара на шефа на пътно управление да върви като глашатай. Кара се на министрите, а той да не знае за едни 75 милиона може би от държавната банка. Може би са малко, всъщност. На фона на 4 милиарда. Дори да са 7,5 милиона. В тази криза звучат много грозно, като мародерстване за сметка на хората. И какво остава в съзнанието на хората? Аз не мога да вържа двата края, не знам как ще оцелея, а те дават 75 милиона. Сега, Мавродиев и хора като Мавродиев винаги, и хора дори като Пеевски, са посредници на тежкото задкулисие, за което говорим. Те са заменими с следващи играчи винаги. И в случая Мавродиев ще изгори, както каза вече. Въпреки че той казва, подведен е Бойко Борисов. Няма значение така... той какво говори, надява се на защитата на Горанов. Тоест, значи, на Пеевски. На Пеевски. Но тук няма как тези средства да са предоставени без първознанието на министъра на финансите, както се опитаха да кажат за лотарията. Те винаги нищо не знаят и някои бушони изгарят, но случаят е различен. И както не можаха да избягат в случая с язовир Студена и Перник, изгоря министъра. В случая не случайно Бойко Борисов днеска подчерта, че Кара Николов е преизвикан да освободи веднага и че е принципал. А не Горанов. Значи, аз съм убеден, че сега като уредът, както казала една ваша, като цитирахте, докато сменят борда, докато впишат новия борд, след това идва ред на Кара Николов като бушон. Защото той е в ничия земя. Той е от квотата на Атака. Атака е в конфликт с другите партньори и Бойко Борисов, и голямата коалиция. И всички знаят, че той през Атака мина като кадър от сараите. Пак. Кара Николов. Да. Той е най-лесният, за да не се стигне до следващия бушон Горанов, който е ключова фигура като портфел на Бойко Борисов. В случая, ако Бойко Борисов разбере, че лавината върви и ще мине и през Горанов, той ще бъде готов дори да жертва Горанов, за да спаси себе си. Но в тази ситуация аз мисля, че
това при такава криза, звучащо по този грозен начин в публичното пространство, изнервяш самия Бойко Борисов, той е готов да жертва всички и като на пожар, като нищо, утре други ден, както винаги съм повтарял и при вас тук, той за пореден път да избяга в тая кризисна ситуация. Не случайно, той как постоян... да избяга, като хвърли оставка ли? Това дали? Е да се обзаложим, че няма да стане. Аз мисля, че Бойко Борисов за 10 години никога не е правил реформи, никога не е управлял при кризи. Какво правеше той при някакви микрокризи? Някой протестира под неговия прозорец, хвърляше пари и потушаваше. Той с такава голяма криза не се е сблъсквал. А всъщност банката за развитие е само върхът на айсберга. Банката това, за развитие... Това, което предстои е много по-сериозно. Вълната идва. Вълната идва първо с безработицата и това, което казва Нейков. Аз съм съгласен с него. Тая вълна 200-300 хиляди хора до милион ще остави при условие на оцеляване, защото нищо не се прави за бизнеса, за икономиката, малкия бизнес, семейния бизнес, нищо не се прави. И в една такава ситуация тези хора ще излязат по улиците. Оня ден имаше първи опит на таксиметровите шофьори и вчера. И днес, да. И излязаха в Бургас. Излязаха страхливо малко хора, защото сме в извънредна ситуация и всички знаят, че са забранени митингите и проявите. Но те видяха, че тези, които са излезли, нищо не им се случи. Това като лавина ще изкара хората на улицата. И в, затова казах, че да управляваш криза е изкуство. По време на големи кризи и войни се раждат държавниците. Няма как от Бойко Борисов, който не е управлял дори една реформа. Значи, сега е момента те да направят реформи. Много хора си задават следния въпрос и му дават съвети. Бойко, направи си финансов социален експерт. Да кажем, че това е интервюто на Методи Андреев. И много други хора. Постоянно... Обаче, забелязахте ли? Отговорът е Горанов казва не. Така. За какво става въпрос обаче? Обяснението е много просто. На тях нито социален екип им трябва, макроикономически екип, финансов екип, такива екипи не им трябват. Защо? Защото не бива да поглеждат кесията. Не бива да знаят какво се случва там. Да, може да има съвет на докторите. Дори там се изпокараха. Може какво да има... остава с финансов? Да. Всъщност, вие казвате, че вълната идва. Значи това променя играта. Това променя играта. Значи, пак съжалявам, че ще се повторя. Трябва да възприемем нещата от мисленето на гражданина. Граждан, на който се чуди как да вържи двата края. Бабата от Испери дава с пенсията си, с СМС събират по един лев и всичките се опитват да оцеляват и някой дава от тая банка, на която държавата. Това ще бъде забравено, господин Октай. Големият въпрос е, че се... защо се променя играта? Заради икономическата криза? Заради социално-икономическата криза. Значи, какво постоянно повтаря Бойко Борисов, стресирайки обществото? Очакваният. А той стресиран ли? За да той говори е стресиран. Така? Ама други казват, какво е стресиран, говори за морга за, и така нататък. И вече като излезе от залата, с шиги и закачки продължава. Да, но той стресиран ли е според той, вас? Той самия е стресиран не от коронавируса, а това, че не може, няма как да спре тая вълна за социално, икономическо, финансово недоволство. Това как променя тогава цялата политическата игра? Той няма решение. Той няма решение. Аз затова дадах примери. Няма реформи. Ако бяха тръгнали сега в кризата да направят цялостна реформа, ето, компютърното обучение на учениците. Така, здравеопазване. Здравеопазването. И така нататък. Ред други реформи. Ето, да не говорим за системата на здравеопазването и това, което лъсва сега. Каква е разликата между общински и държавни болници и частните болници? Значи, Дечев го каза с половин приказка, бившия шеф на здравната каса. Всичките ни пари отиват в частните болници. И затова няма
пари за държавните общинските болници. Тогава, какво трябва да очакваме? Първо, в цялата тази история, освен че се цели да се плашат хората с тази епидемия, която обаче ще отшуми, как се променя политическата игра? Защото Корнелия Нинова, забелязваме, че много-много не се изказва за Банката за развитие, да не говорим за Пеевски. А другите играчи, които са на линията, аз ги изброих. Винаги съм казвал, че в сегашния, настоящия парламент и настоящата политическа кухня, единици са хората политици, които могат да изразят независима позиция. Те всички са като скачени съдове, особено след рухването на КТБ. И затова Радан Кънев прави внушението, че... Но той го казва в прав текст. Да, не, натам насочва нещата, че има много общи черти. Сега в случая хората очакват намеса на Гешев покрай тоя кред. Обаче той го няма, той е при бития дядо в Тримисник. Да. Сега във всеки случай всички ще се опитат това нещо да се забрави. Сега коронавируса и епидемията ще си мини. Обаче социално-економическата възстановяване на държавата за това, че бездейства правителство и не подпомага и не прави нищо ефективно полза на възможностите веднага да се възстанови малкия бизнес, нищо не правят. И всъщност, тук е драмата всъщност. И когато хората утре нямат средства да покрият сметките си, те са на улицата. И тогава Бойко има само един ход. Аз ви спасих от ада, не допуснах ад. Аз не допуснах България да е морга, както казва той. Аз не допуснах да има трупове по улиците и да ги носим с камиони. Това му е генералната концепция за оцеляване. И след като каже това, какво прави? И тогава казва, аз вече писна ми от позициите на Радев, писна ми да не бъда разбран. И не случайно днеска репликата му беше, дори да бъда намразен, аз няма да допусна България да е морга, казва той. И в един момент той по този начин, аз съм почти убеден 90%, че той ще се измъкне за трети пореден път, фърляйки вината върху всички нас, че не го разбираме, граждани, че не го разбират, а той не спи денонощно. И всъщност има и още един елемент. Нещо, което е добро. За първи път, особено младото поколение, вие го казахте и го цитирахте и във ваши анонси на обяд. И сега, младите хора... Те не са пред наргилетата, те са пред телевизорите. Аз съм разговарял с много млади хора. И какво казват? И живея в един такъв комплекс с млади хора. Те винаги казваха, нас не ни интересува политиката. Те не знаеха какво прави Бойко Борисов, какво прави тази държава. Изведнъж обаче... Тази криза ги удари. Всички ги удари. Дори с ограниченията, с маските, с тревожността. И това ли променя хората? И за първи път... Извинявайте, плюс това, че всички българи от чужбина се върнаха тук и виждат сега какво представляват болници. Виждат драмата на родителите си. И не само това, какво представлява една социална служба и така нататък. Так, и всичко това вече събужда българското общество. И нещо повече. Аз се радвам, че Бойко Борисов толкова дълго, като Фидел Кастро говори по час и половина на тези пресконференции. Напоследък ги ограничи, но той говори. И никой, както казва съветника Бонев, не може да разбере той какво говори. Но и говори за всичко. И от тема на тема. За първи път, не само тези млади хора, за първи път и българите чуват техния министър-председател, когото някои са боготворели, виждат за какъв капацитет става въпрос. Той разкрива истинската си същност. И когато е пък изнервен и крещи глашатай и на министрите, и на всички, он е ден са кара на професорите. След това... И те за това напуснаха. И аз нали, говоря за съвета там. И хората виждат това. И днешната му среща с доцент Мангуров, който привлече общественото... Добре, трябва да завършаме. Всичко това се вижда от публиката, която стои вкъщи и гледа телевизия. Публиката вижда, но той усеща и виждайки, че
съвсем може да загуби играта, политическата игра, може да прекъсне, за да отиде да спасява каквото може да спаси в политически план. Той зато и през цялото време повтаря, не само днеска. Аз съм готов да жертвам себе си. Готов съм да жертвам партията. Готов, нали, той го говори тези неща. Всичко това показва, че той със всичките си рефлекси вижда, че сам не може да управлява, не иска да управлява с други хора, че той е по-голям професор и доктор от другите. Той стана главен шиваш на държавата. Главен вирусолог и така нататък. Епидемиолог и така нататък. В един момент лъсва цялата криза. И тая криза той знае и ще усети, че ще бъде повлечен. И ще намери друг начин за изход. Просто такъв му е менталитета и характера. Друг начин? Че някой друг го проваля и гражданите не го разбират, че той се саможертва.